Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 29 юни, петък. Овен, доброто настроение ще ви помогне да се справите с задълженията си. Ще ви е трудно да изберете една от многобройните покани за вечеря, които ви отправят днес. Деловите предложения може да ви донесат загуби, ако проявите доверчивост и наивност. Телец, трудностите няма да попречат да се изявите отлично. Срещите и разговорите са успешни. Единственото предупреждение е да не се впускате в спор, който е във ваша вреда. Близнаци, наложете си спокойствие и се постарайте да промените в своя полза отношението на ръководството и да докажете, че сте готови да приемете новите предложения, ако се налага да водите разговори с тях. Рак. С невероятна лекота ще получите това, което ви се струва невъзможно. Също така ще имате финансова подкрепа на вашите близки. Не ви съветвам да спорите с вашите колеги заради невъзможност да наложите мнението си. Лъв. Работете заедно с колегите си. Трудностите са общи, затова с взаимна подкрепа ще се справите блестящо. Имате отличната възможност да се справите блестящо с всичките си задължения. Дева, ще се наложи да говорите със своите близки за техните проблеми. Помощта ви е наложителна и не бива да отказвате. Ще ви отнеме много време, но пък ще си спечелите уважението и обичта им. На работното място не оставите задачите си на втори план. Везни, най-сетне ще си вземете от вашите колеги дадените назаем пари. След това се пригответе за интересна и ползотворна делова среща. Скорпион. Днес сте отпаднали без настроение. Отложете деловите срещи и разговори. Постарайте се да не стигате до крайности в поведението към колегите си, до излишен драматизъм и агресивни реакции. Стрелец. Обзети сте от желание да постигнете целите си. Това ще доведе до противоречие с вашия вътрешен свят, който не допуска прибързани решения, но ще намерите компромиса след обед и ще се успокоите. Козирог. Пазете се от проблеми заради невярна информация. Невидими пречки ще усложнят живота ви. Дръжте в идеален ред документацията си. Не се поддавайте на илюзии и бъдете внимателни по пътищата, ако сте зад вулана. Водолей. Новото начало е свързано с промяна на начинът ви на живот. Ще подкрепите емоционално нестабилен ваш приятел. Обмислете разговор с преките си началници за делови промени на работното място, които са във ваша полза. Риби. Проведете важните делови разговори и създайте спокойни условия за работа. Не обсъждайте договори, свързани с пари, особено ако се отнасят за големи суми. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.